Тоест, опера. Като част от журито на фестивала имам честта да връча наградата на Миглена Георгиева от България On Air за нейното предаване Срещи On Air. Тъй като Миглена Георгиева... Историите On Air. Извинявам, още един въпрос. Историите On Air. Историите, да. Така, от началото. Айде. Като член на журито на фестивала имам голямата чест да връча наградата на госпожа Миглена Георгиева от България On Air за нейното предаване Истории с On Air. Тъй като тя не присъства, от нейно име наградата ще получи Татяна Тенева и ще я предаде. Заповядай да предадеш наградата. Радвам се много.